Аз приемам хората с синдром на Даун. Всяка година се раждат около 100 деца с същия синдром, а заради тази хромозома развитието ни се случва по-бавно. Затова веднага след раждането ми съм се срещнала с различни специалисти. Всички днес много се грижат за мен и правят всичко по график, което не е лесна задача. Затова съм им страшно благодарна. Още като съм била само на 16 дни, с мен започнали да работят кинезитерапевт, рехабилитатор, логопед и психолог. Вече съм на 6 години и продължавам да ги посещавам. Важно е, защото децата като мен имат по-слаби мускули и затова трябва да правя упражнения, да ми правят масажи, да работя за координация, баланс, по-стройна и елегантна походка, качване и слизане по стълби и други такива неща. Ти може би не се замисляш за тях в ежедневието си, но за мен са си труднички. Затова трябва много да се старая. Между другото, да ти се похваля, че проходих на 1 година и 1 месец точно на колкото е проходил и моят батко Крис.